Здравейте на всички от Андонката и Валери Божинов. Днес съвместно с Моторола ще си поговорим заедно с Валери Божинов за предстоящото световно първенство по футбол. Аз преди това искам да кажа, че съм вече наистина много назад. Преди като играх в футбол, нали, все още така с футболните предизвикателства, постоянно се оплаквам. Скъпи приятели, днеска доктора много боли, нали, не мога да после да имам някакви оправдания, някакви извинения. Днеска единственото ми извинение е, че напоследък не следа много футбола, но за това тук с нас е този колос Валери Божинов, човекът футбол. Да си поговорим малко за световното първенство и за това какви са ни очакванията и за всичко покрай него. За кой ще си, кой ще подкрепяш, ще ходиш на някои от мачовете и защо много неща имаме да си поговорим днес. Също така преди това да кажа, че всяка седмица Моторола раздават по един такъв брандиран телефон за световното първенство. Следете социалните мрежи, за да видите как да се запишете и как да спечелите. Ами айде да почваме по същество. Ти си изкарал Моторолата, а твоята не е толкова готина като моята. Твоята е брандирана, виж, FIFA... 26. Да. А не всеки може да го има, само специални хора. Шегом се, естествено, всеки може да го спечели този телефон. Всеки може да го спечели, но абсолютно, да. малцина са избраните. Добре, да може си в малцина са избраните. Един от така да кажем, хората, които имат честта и удоволствието и късмета, това си ти. Да го държиш. Да. Точно сега в дясната ми ръка, преди малко в лявата. Добре, ами нека да започваме. Какъв ще е според теб Мондиал 2026? Това е първият Мондиал с 48 отбора или 46? Как очакваш да е? По-интересен, по-скучен, с оглед вече на това, че футболистите са зверски изтощени, играят по 3000 мача на година и многото контузии няма ли да попре... Изобщо много ми е интересно твоето мнение за това Мондиал. Има доста отбори, които как да кажа, изключваме фаворите, изключваме големите отбори, нали, от европейските страни, да кажем от също и от Америка, да кажем, нали, Южна Америка, които са, да кажем, Бразилия, Аржентина, нали, които са фаворите от европейските грандове. От останали отбори са, да кажем, има повече възможност, дават повече възможност на самите отбори да вземат участие. Да кажем на по-малки страни или да кажем на по-малки държави, им се отдава възможността да бъдат участници на такъв голям форум. Виж, сега... Ние не успяхме. Ние не успяхме, за съжаление. Надявам се в скоро време, в близко време да бъдем и ние съпричастни, да бъдем и ние да вземем участие на такъв голям форум. Сега, дали ще е добре, дали няма да е добре, Андонка, аз мисля, че предстои да видим. Предстои да разберем. Да разберем, защото наистина за първи път ще бъде такъв форум, такъв, да кажем, формат с толкова много отбори. За мен също ще бъде интересно, без да му уважавам, нали, останали, да кажем, страни и отбори, които са с по-малки, да кажем, не само коефициенти, ами като за първи път може би се класират на такъв форум. За мен ще бъде интересно. Обичам да гледам такива мачове с такива отбори, защото 100% ще станем пак свидетели някакви изненади. Ако си спомняш, Аржентина загубиха от Саудитска Арабия. Саудитска Арабия, беше, да. Саудитска Арабия. Много интересен мач. Ако не се лъжа, и преди няколко години също и Коста Рика направиха фурор, бяха направили така един добър фурор, нали, бяха направили фурор на световно първенство. Си спомням. Мароко също, мисля, Мароко също, в Катар бяха доста така интересен отбор. Даже отстраниха и Португалия, доколкото си спомням. Изобщо очаквам много изненади. Така като страничен наблюдател, нали, на футбола, ми е много приятно да гледам такива по-малки отбори, които се противопоставят на такива големи колоси. Спомням си едно време Чили. Не знам дали сега правилно ли ма лъжи паметта. 2014 или 2015 бяха зверски отбор с Алекси Санчес, с много имена сега ми обягват. Искам да видя такъв нов отбор, който наистина света да се влюби в него и да гледаме много интересни мачове. И пък аз мисля, че да стигнем до финалите. Абсолютно. Аз мисля, че не случайно да направим такъв формат, да се даде възможността и шанса на останали държави, които са по-малко, така кажем, по-малко са били или дори никога не са вземали участие в такъв форум. Това е хубаво, нека да видим какво ще се случи. Да, ще бъде интересно. Разликата може би ще бъде огромна от фаворитите от големите отбори, но пък, както каза ти, всичко е възможно, всичко може да се случи от малки отбори, които, да кажем, нямаш очаквания. В следващия момент стават очакващи се, че един вид правят голям фурор и никой не очаква. Обръщат каручката на много, обръщат плановете на много отбори. Ще бъде интересно, Аз
нямам търпение да почне този формат, искам да го изгледам така целия и да видя наистина с толкова много отбори и с такива отбори какъв ще бъде залога на цялото първенство. Аз също нямам търпение. 94-та година ние не играем ли в САЩ? Да, в САЩ играем. Точно така, да. Щях да питам, според теб, какъв ще бъде интересен при положение, че мачовете ще бъдат толкова откъсно, нали? Конкретно тук за нашата часова зона. Ще бъдат от 2, от 3, от 4 часа сутринта. И щях да питам дали ще има интерес. Но явно, щом едно време е имало такъв интерес, сигурно и сега ще има. Да, тогава все пак и ние сме участвали в това. Виж, аз мисля, че всеки, който обича цар футбол и световното първенство, и не само като цяло футбола, особено и лятото. И лятото, аз мисля, че ще остане до късно да гледа. Ще остане до късно. Да, наистина, часовата разлика е много огромна, но когато имаш интерес към футбола и обичта към този спорт, мисля, че проблеми с часовата разлика не би трябвало да има и няма да има. И тази година аз изпитах възможността да гледам клубното световно първенство. Дори бях участник в някои матчи, бяхме поканени в телевизията да коментирам. Така че наистина интересът е голям, гледамостта е наистина голяма, със сигурност ще бъде още по-голяма, защото е световно първенство. Да. И всеки един от нас, особено в България, си има предпочитания, си има и ще бъде любимци на Ти за кой си? Ти кажа честно, аз искам, айде Меси вече го спечели, искам този път, като за последно 10, Кристиано Роналдо да бъде, така да кажем, черешката на торта с... Това ще бъде най-хубавия завършек. Аз мисля, че за него това ще бъде най-хубавия завършек, след като спечели, да кажем, всички, може би, каквото можеше да спечели. Единственото, което му липса, може би е световното първенство. Да. Европейското го спечели, сега идва ред на световното. Знам, че ще бъде трудно, но Португалия е един сериозен, стабилен отбор, така дисциплиниран, с много силни футболисти. И мисля, че моето мнение, имат много силни единици. Да, единици са много силни. Сега ти ги следваш по-така отблизко. Аз малко по-така, нали, в страни гледам Милан, тъй като те са ми най-любими отбор. Преди ги следях много, но това, което ми прави впечатление винаги от Рафа Ляо, е, че е зверски непостоянен. И не знам това доколко... Не знам той всъщност доколко важна роля ще изиграе в отбора на Португалия. Наистина нямам представа, португалците не съм ги гледал. Но ако се разчита на него, трябва да стискаш палци да му е ден. Защото това момче, ако му е ден, няма такъв футболист. С такава лекота играе. Но... Аз мисля, че Андонка с присъствието си, когато отидеш в националния отбор на Португалия и имаш такава емблематична фигура, легенда като Кристиано Роналдо, и ние го гледаме. Залога е съвсем различен и отговорността и мотивацията, която той прилага към тези футболисти, към отбора. Със сигурност ние не го виждаме ежедневно, ние не го виждаме. Ние глеждаме Роналдо в социалните мрежи, по начин, който той тренира, как играе, как се радва, какво яде, къде ходи за жена му, да. Абсолютно, да, но ние не знаем каква е неговата нагласа по време на мачовете, по време да кажем, когато той е с националния отбор. Подготовката да кажем, подготовката за световното първенство. Аз чувам и знам, че тази негова любов към Португалия и да носиш фанелката на Португалия е много голяма отговорност, чест и привилегия и за него е голямо значение това нещо. И мисля, че с неговия характер, с дух и с мотивацията, аз съм сигурен убеден, че всички футболисти, които да кажем, че не са били постоянни ще дадат всичко от себе си. Аз мисля, че да. Мое мнение, защото пак казвам, чувал съм, не съм бил там, не съм бил вътре в това, но съм чул, че разговорите, които той води с футболисти вътре в отбора, значението на Кристиано Роналдо и неговото аз, думата, е много голяма и мисля, че мотивацията, която той ще предаде на отбора и на футболистите, ще бъде много от значение и значима. И сигурно цяла Португалия също разчита на... Абсолютно. И който има проблеми да не бъде на ниво, мисля, че ще трябва да промени този чип, защото когато дойде с Кристиано Роналдо, ти виждаш на каква възраст, той какви неща продължава да прави. Да, някой казва Саудитска Арабия, но футбол няма значение къде си, важно е какво показваш. Един велик пример и на терена и извън него. Вече няма какво да му търсим кирливи ризи. Това наистина човек да се е доказва и продължава да се доказва. Абсолютно. Говорим си за най-великия футболист на португалците. Дай сега да поговорим малко и за най-великия футболист
за България. Разбира се, Христо Стоичков. И тази велика 94-та, която не спираме да говорим, аз за жалост не съм бил роден тогава все още. Откъде тръгна този целият крах на нашия български национален отбор? Кога пак ще гледаме пак поне на някакъв малко по-адекватен форум нашите момчета и то да се представят достойно? Кога започна нашето падение? Може би това ли е последната най-силна генерация футболисти, които е раждал България? Нали? Христо Стоичков с редом всичките други големи имена до него. След това си спомням, доколкото съм чел, нали, такова 98 ли беше следващия мундиал? Там май не се представяме много добре. След това вече не влиза ли вашата генерация? Да. Може да ми разкажеш малко по-така за... Защо как се усещаше тогава? Да носиш този целият товар, 94-та, те са шампиони, ти трябва да ги наследиш едва ли не. И какви бяха очакванията? Имаш ли спомени от това и да ни разкажеш малко? Те очакванията винаги са били големи, особено в нашата държава. Както ние с теб си говорихме, ние сме малка държава, но с много големи традиции и любов към футбола. Любов към футбола и най-вече изисквания. Ние имаме много голямо изискване към всяко едно нещо, защото сме такава народ, такава нация, такъв менталитет сме. Нашите проблеми са глобално много големи и то не е само в спорта, като да кажем в футбола като цяло. Ние имаме много голям проблем и голям застой. И докато не оправиме инфраструктурно, да кажем, да подобриме нещата, не мисля, че сме готови за още за такъв голям форум, защото ние като инфраструктура още изоставаме много далеч от всяка една държава. Но аз мисля, че като талант, като футболисти, като да кажем деца, има. Със сигурност има добри таланти и аз много вярвам в тях. Но най-голям проблем е, според мен, личен е, че ние изоставаме чисто инфраструктурно, да кажем, от условия. Да. Окей, аз не съм, по мое време, по наше време не сме имали условия, но ако ние трябва да гледаме какво е било преди 20, 30, 40, 50 години. Да, ние се гледаме някакси назад. Сега като погледнеш, примерно, и поляци, и унгарци, те светлини години над нас вече. Какво става там? Защо така аз това искам не изпревариха всички? Абсолютно, това не трябва да променим малко, да почнем да разсъждаваме и да мислиме. Ние говоря глобално всичко. Говоря свързано от държава до... Крайно време да стане малко по-европейци. По-европейци, да, наистина. Аз знаеш какво казвам винаги? България не вижда по-далеч от носа си. Ние не виждаме по-далеч от България. Значи за нас, ние си мислиме, че е света, че всичко ние създаваме, всичко ние правим, но искрено ти кажа, нищо не правиме. Аз поддържам връзка с 2-3 момчета, които са, няма да им казвам имената, нали, и по национала, и играха тук в Левски с ЦСКА и излизат, нали, в някакви първенства, които са, дори не са в топ 10. И ми казват: братко, ако щеш, викам и вярвай, светлинни нива и фенове, и организация, инфраструктура, нали, терени, всичко. Футбола, вика, тук е няма такава висота в сравнение с това, примерно съм, вика, нали, в една кирлива еди коя се държава. Няма да казвам, защото сетят кой е футболист. И в една малка такава друга държава правиш разликата, всъщност, наистина, колко по-напред са от нас. Така че това ще дам пример. Идват хора от FIFA, идват хора от UEFA и идват в България и те анализират и гледат. И те си дават и си правят сметка и си казват: чакай сега. България, първо, чисто инфраструктурна, така да кажем, система е много зле. Да. Второто нещо, което е, и може би най-важните неща е, къде футболисти играят. Имат ли футболисти на топ ниво? Имат ли футболисти в топ първенства? Нали? Това искам ти кажа. Ти не знам дали ти правите 100% впечатление. Сега, 94-та година всички играха на топ ниво. Моето поколение с Бербатов, с Телян Мартин и всички останали, да не ги изброявам. Всички бяхме на топ ниво. Играхме, можахме да направим голям фурор, да се класираме на световно, едно само европейско имахме възможността, но до там. Но с такива футболисти, пак ти казвам, и другото, което е, нали, се върна на това, че хората си казват: България нямат основни футболисти, да играят в топ първенства. То наистина е така, за съжаление. Аз не казвам, че нямаме добри футболисти. Просто е, че... Пак тръгваме от това, че те наистина няма къде да израснат, няма от кой да се влюбят, от кой да гледат, от кой да се учат и да попиват. Абсолютно. Ти забравяш нещо много важно. Почти всички вие излезнахте на много ранна възраст
чужбина. Сега като погледнем нашия национален отбор, кой примерно се открява? Илия Груев. Илия Груев го няма в България от 100 години. Да, той не е школа Пак е момче, който е израснал в чужбина, чужбина. с съвсем различен менталитет и визия. Тук много ни пречи, много са нещата. Аз мисля, че най-голям проблем тук при нас е менталитета. Менталитета и другото, което е тази промяна трябва да дойде и от, пак ти казвам, от държавата, трябва да дойде и от самите хора, да кажем, които се занимават с спорта и с футбола. И другото, което е основно нещо е треньорите и директорите, които са в клубовете и в отборите. Също това е... Това, което си го говорим в момента с теб, извиня, че се прекъсвам, според мен, нали, се знае от много години и слава Богу почна да се говори вече така напоследък повече и повече. Колко години според теб ни трябват на нас, за да се класираме на следващия добър мондиал и дори да не станем, нали, в топ 4 да влезем, поне вече така да се види един възход на българския футбол генерално, не само на националния ни отбор? Колко според теб години ни трябват малко да се стабилизират нещата? Колко години? Това е... Защото ние говорим това от 20 години. Да, това говорим от 20 години. 20 години няма на карта. Но ако утре почнем да работим и всичко да е по план, колко години трябват според теб на българския футбол, за да си стъпне на краката? Ами виж, Андонка, това е относително. Това няма... Не мога да ти кажа... Със сигурност няма някаква рецепта. Да. Не мога да ти кажа днеска, утре или други ден. Това е комплексна работа, това е работа на всеки един, това е работа също и на отговорността на самите футболисти, защото виж сега, ние говорим, че това липсва, това даря, ама идва един момент, където играчите трябва да поемат отговорност, трябва да си направят равносметка къде са, какво носят, каква фанелка носят и това напрежение, защото слушам за напрежение, виж, напрежение и в момента тук, когато стоим, е напрежение. Живот е напрежение, живот е ежедневие напрежение. А без напрежение ти няма как да живееш. За мен. То е полезно. То е полезно. Това напрежение, значи аз за себе си мога да кажа, че да отгоре, аз обичах да играя под напрежение. Значи адреналина. Да излизаш от зоната си на комфорт, показваш много повече от себе си, да. Абсолютно. Това да излезеш от зоната на комфорт е едно от най-хубавите неща. Със сигурност, да. Момента, в който излезеш, започваш да растеш, иначе няма абсолютно. Как да... И сега слушам, нали, повечето имаме то напрежение, това... То винаги има напрежение. То винаги ще има напрежение. Какво значи напрежение? Това напрежение ти трябва да живееш с него. Значи аз не съм спял, примерно преди матч, защото знам, че трябва да се докажа, да покажа, искам да играя добре, искам да вкарам гол, искам да съм най-добрия. Това са неща. Ти, когато сложиш фанелката на националния отбор или когато се облечеш фанелката на клубния отбор, това е отговорност, това е даденост, което ти трябва да си винаги пример извън терена и да покажеш максимум, да се развиеш всеки ден, да тренираш всеки ден, да работиш всеки ден, всеки ден една тренировка трябва да не казвам с 10%, ама с 1% да дигаш, да надграждаш. И винаги да се предизвикваш. И винаги, което ти каза, предизвикателството най-вече със себе си. Аз много пъти преди матч или по време на предния на стадиона говоря със себе си. Или като отида в лагер, сядам пред огледалото и говоря със самия себе си. И си казвам днеска какво трябва да се случи. Това е много важно и аз сега, нали, като се слушам, си правя някаква съпоставка така със себе си. Това във всяко едно отношение наистина е много хубаво хората да го чуят. Да не се сравняваме с никой друг футболист, с никой друг изпълнител, с никой друг, нали, човек от нашата свет. Трябва да гледаме единствено и само себе си, да надграждаме, да ставаме по-добра версия на себе си. Аз лично от моята така камбанария, като го погледна, в момента, в който започнах да гледам само себе си, само моята музика, следващата ми стъпка, следващия ми ход, някак си почнах да се фокусирам и нещата да ми се случват. Разбираш ли, и да надграждам. Чувам, че, нали, тази песен е по-хубава вече, тук това го изпявам по-хубаво, това така. А преди съм слушал супер много и съм се сравнял и по този начин аз, винаги ще намериш по-добър от теб. Нали? Винаги ще такова. Най-много може да надградим от самите себе си. Това е наистина да не се сравняваме с другите. Абсолютно, аз съм там. Значи, много пъти ми се случва това нещо, което ти казваш. Не много пъти, когато примерно изпадал съм в такива ситуации, където не ти е вървяло, не се получават нещата. И причината аз не ходя да търся в някой друг. Причината да търся в себе си. Винаги първо в себе си. За да изляза от тази ситуация, какво трябва да правя? Аз съм бил моят си психолог на себе си. Аз не съм ходил, нали, не съм имал, както сега в момента има доста така, нали, спортни психолози, да. По наше време, които са важни, естествено, разбира се. Но по наше време аз бях психолог на себе си. Аз говорих самия със себе си. И други времена са били. Да, други времена. Аз сега виждам
естествено новото поколение, това Z поколение, нали, виждам много голяма разликата между нас и тях. Нали, без да му уважаваме, без да обиждам, ние трябва да живеем с това, което е днес. Това, което ще предстои, което предстои. Ние не можем да сравняваме и да говорим, ние какви бяхме, как бяхме. Да, ние бяхме, но ние вече живеем в такава... И трябва да се приспособим. Да, трябва да живеем в такава сфера, живеем в нова генерация, живеем в нов свят, не от този, който ние бяхме. Сега живеем в друга. Времената са други. Виждаш колко... Трябва да сме хамелеони. Хамелеони, да можеш да лавираш и да се минеш. Абсолютно. Аз съм на това мнение. Така че, кога ще се класираме? Добре, а смяташ ли, че това поколение в момента, което е на българския национален отбор, в следващите 5 години може да стане нещо? Или трябва да се превърти цялото и да дойдат сегашните, примерно, които са по на 14 години, да станат по на 20, за да се случат нещата? Андонка, аз мисля, че това поколение... Има ли потенциал? Има потенциал. Аз мисля, че има потенциал. Защо ти ги следиш по-близко? Аз следя добре, има потенциал, трябва време, трябва много работа и другото, което трябва е момчета, които са в България, да бъдат оценявани, да бъдат пускани да играят. А ти си в България, ти не играеш. Това е много ти си тъжно. в България и ти не играеш. И отиваш в чужбина и пак не играеш. Нали, не си важна фигура. После те връщат тук под наем, в Б група, абсолютно. Пак си... Не, Б, А група няма значение пак. Но футболисти, които са тук, които са основни, да кажем, които са в национален отбор, ако си в България, те трябва да бъдат да играят. Лидерите си на отбор, да. така е, със сигурност. Сега ние не можем да влезем в политиката на клубовете и да им кажем, аджаба, що не играе то, що не го пускаш то, що така. Окей, политиката на всеки един клуб си има някакви интереси. Всеки си има интерес, всеки си го интересите. Ние с теб може само да коментираме, да изразяваме мнение, но политиката на клуба си е политика на клуба, която те си следват и си преценяват кой да пуска до една. Но жалкото и болното е, че български футболисти, които са, да кажем, в момента, които са в национални отбори, които играят, да кажем, на едно добро ниво, в клубовете си не са титуляри, лидерите или не играят. Да. Това е страшен парадокс. Винаги ти, ако си стигнал национал, ти трябва да си абсолютно много сериозен. А тези, които са в чужбина, виждаш, че много малко от тях играят или от много малко от тях получават... Илия Груев захапа. Да. Андриан Краев също захапа в него. Абсолютно. Андриан, Илия. Това са момчета, които, нали, дай Боже, нали, кой друг? Да израснат още повече, да дигнат и да може като българи да покажа, че наистина България съществува и че България има потенциал, има талантливи футболисти, има добри футболисти, които наистина трябва да им се дадат възможността. Това момче, който ти да играе в Италия, в Пиза също, Божинов. Точно за него ще кажа, Той ма игра цял мач срещу Милан. Да, игра цял мач. Да, този мач игра цял. Не, последните откато е там, момчето един мач само не играе, че постоянно играе. Виж, това вече всичко зависи от него. Дай Боже той да се утвърди, да направи така, че да бъде неизменен титуляр, да дига нивото, да играе постоянно. В Милан също имаме едно момче в 19-те, мисля. Има много такива, как да кажа, как да се изразя, родени са в чужбина. Не, то май в Ботев беше това момче. Не, говорите, че има много деца, които са родени в чужбина, като Илия Груев, които не са школони от тук в България, родени са в, как се казва, родени са в чужбина, но с, да кажем, български паспорти, но са израснали в чужбина, имат... Като този Бека. Сетих се, нали? Сетих се, да. Не, искам да ти кажа, че има доста футболисти, момчета, които са родени в чужбина, с български корени, с български паспорти и може би трябва да се възползват, нали, България да погледне оттам и да може да ги види. Не казвам, че тук няма. Почват полека-лека да ги... Но има самия менталитет на тях е по-различен. Ето един Илия Груев си дам пример, момчето наистина захапа с друг тип менталитет на виждане за нещата и виж, има си получават нещата. Кога ще се класираме? Дай Боже да е много, много скоро, но пък... Кажи ми години, стреляй. Кажи ми няколко години, айде. И аз се надявам тук до 5-10 години да... 5-10 години. Горите 5-10 години, защото на всяко 4 години има световно, на всеки 2 има европейско. Така че до 10 години се надявам да сме на едно от двете първенства. Амин. Дай Боже. Дай Боже. Когато аз приключих с футбола,
още центъра се биеше от двама човека, нямаше goal line technology, нямаше много от нещата, които в момента Вар има. имаше ли? Не, нямаше вар. Да гледам наистина футбол напредва, техниката, нали, заедно с него супер много. Докъде може да се развие това цялото нещо? Според теб може ли тази цялата технология в някакъв момент да попречи на футбола? Лично мое мнение е, че много вече от засадите тотално променят играта. С пръста му, че е вътре малка част от коляното. Тия най-сладките моменти, които едно време решаваха много големите мачове. Сега, благодарение на ВАР, нали, за добро или за лошо, понякога много за добро, но много пъти ощетява, нали, много отбори и много фенове. Какво мислиш за технологиите сега и кои технологии според теб е окей да се вкарат за в бъдеще? Андонка, аз мисля, че с това вкарване на ВАР, като цяло, това беше да се вкара ВАР, да се намалят грешките, не така? Да, ние много се зарадвахме, поне аз си спомням, нали, по себе си. Аз много Това се беше зарадвах, като го да вкараха се намалят това. грешки, да няма ощетяване към клубове, отбори, футболисти. Кажи така, ама не. Да. Аз мисля, че с това ВАР има повече Повече грешки. И повече скандали и повече проблеми. Да, окей. За някои неща ВАР е добре, но както ти сам преди малко каза, той премахна, Изгуби се чара, изгуби се любовта, изгуби се вече съдята, аз не знам, Съдята е най-главната роля вече в един матч. И много го виждаме това. В българския футбол и по чужбина, наистина. Не, то дори не е съдята. ВАР. Технологията ти взема решенията. Да. Не, тя е хубаво да ти помага. Да ти помага, но не. Виж сега, не може сега тук, за как викаш ти, за другото, което е за някакви минимални неща. Другото интересно е, че еднакви ситуации за се отсъждат по различен начин. Това е много странно. И аз в крайна сметка, защото е така, като не гледам футбол, аз винаги съм така. Не гледам футбол 3-4 месеца заради моите си неща и после ми излиза примерно едно малко по-свободно време и почвам много да гледам футбол. Ами той се променя с огромни темпове. Сега като гледам Англия, някакви неща преди дето са чисто 100% дуспи, ръце, картони, червени. И те се гледат по 16 часа, даже няма и картон, няма и фаул, няма и такова. И много се промениха и всеки съдия по негов си начин се свири матча. Ако ще има едни правила за този футбол. Много малко съм, не малко, доста съм против тази технология. Да, за някои неща е добре, за някои не, но наистина ВАР стана, как да кажа, като че ли... Прекалено много експлоатират според мен. Прекалено се експлоатира с това нещо, прекалено много се дава важност на ВАР, прекалено много се дава. Сега имаш страничен съдия, имаш оттатъка, имаш, нали, съдия. Окей. Имаш камери, нали, в световния футбол, сумати камери от всякъде. Но остави тези хора да вземат решение. Разбираш, окей, взел решение. Не може за примерно, дам ти случката с, не знам дали си гледал с Интер и с Ювентус матча. Не, че съм играл в Ювентус и съм пристрастен. Симулация, ето казвам ти, за симулация на втори жълт картон дава ВАР. Това е симулация. Но ВАР не може да го прегледа това нещо. Защо не може да го прегледа? Такава е системата. ВАР не може да прегледа. Значи втори жълт картон, само че тук няма фаул. Това е симулация. ВАР не може да прегледа това нещо. И ощетява... Симулация жълт картон, в принцип, трябва да Не, той дава фаул за втори жълт. А той от самия футболист, аз симулирам. Дава ти на тебе втори жълт картон, където той няма и ВАР това не може да го прегледа. И ти по този начин ощетяваш футболиста, ощетяваш клуба, ощетяваш целият матч. Абсолютно. Разбираш какво искам да кажа? Да. Примерно аз правя фаул, втори, но аз правя фаул на тебе, ти симулираш. И идва сега и ми даваш жълт картон. Да. А ВАР това не може да го прегледа. Разбираш какво искам ти кажа? Да, разбирам те много добре. Значи ВАР за някои ситуации може да види. За някои ситуации може. Това е много странно. А за някои не може. Или го вкарваш, или го вкарваш, може всичко да гледа. Да, или изобщо го махни. Не знам. Не може за някакви минимални. Тук гледам ноката или примерно това. Да, аз гледам на това. Кажи го. На компютърната графика, като ги изкарат. Как му стърчи съвсем малко от обувката. Това е много нелепо. Това е нелепо. Или малко тук лакичето. От лаката, да. Или примерно си пуснал малко повече косми на ръцете. Примерно. И ти ги фаш. Примерно ти не е скандално, не. За някакви така минимални неща за мене,
Окей, аз съм за новата, за технологията, за съвременната технология, да се апдейтваме, да правим, да струваме, защото това е... Ние Трябва да се развиваме и да вървим нагоре, да. Както има развитие на смартфоните, с нова технология, с нови неща, така и в живота виж как всичко се случва и няма как без това нещо, разбираш. Но, Със сигурност, да. но специално за футбола, за тази Аз се радвам, че се развива. Не, аз също се радвам. Нека, това е хубаво за нас и за нас, защото ние трябва да живеем с това нещо, Андонка, разбираш. Ние сме, докато сме живи, аз мисля, че света ще се развива, ще се апдейтват много неща, ще има много неща нови и ние трябва да бъдем съпричастни с тези нови каузи и трябва ние да се апдейтваме и да научаваме и да виждаме нови неща. Но чак толкова много да бъде вар да ти решава и да ти преценя и ти взема, как да ти кажа, той да бъде фактор, аз съм малко против това нещо. Мое лично мнение, защото, както ти каза, изгуби се чара, изгуби се любовта, страстта и... Според мен точно за това изгубване на чара, нали, това пак лично мое мнение, пак като супер страничен човек, който е правил такива големи паузи, гледал е, после е спирал. Честно, лично на мен, като един обикновен фен на футбола, последните години, дали благодарение на тия технологии, дали благодарение на новите методи, тактики и тако, малко ми доскуча футбола. Доскуча ми тая гениалност, която имаше в много от футболистите преди. Няма. Да се нагърби, да направи нещо интересно. Няма. Всичко е толкова структурирано, толкова скучно, толкова изтискано. Головите са едни и същи. Едни и същи неща се случват на терена. Няма много голове да тръгнем от там. Гледат да допуснат възможно най-малко. Пак колко ще вкарат, не се... И ми се изгуби наистина това жога бонито от бразилците едно време. Това да тръгнеш, пък да играеш за хората, за публиката. Андонка, всичко стана лимитирано. Много, според мен, много бизнес стана всичко. Много пари влезе. Да, много бизнес. Много по-малко мога да рискуваш. Много малко повече да рискуваш. Другото, което е, самите футболисти са лимитирани. Те нямат свободата да могат да вземат решения. Те искат да са като роботи, те искат да станат като телефонът. Примерно да кажем като технологиите. Това е. Примерно да кажем, ако един футболист, вече ти виждаш ли някой футболист се нагръва да дриблира, да прави един на един да се надлъгва? Това ще да ти кажа, от сегашното поколение, мога да ги, на двете ми ръце мога да ги изрежда. Преди изобщо не мога да си помисля да ги изреждам, аз ще забравя много. Сега стана всичко много прагматично, да кажем прагматично е. На философията на виждането на футбола, чисто тактически, да кажем... Триъгълници ти трябва толкова, тук ти трябва си, тук ако не гледам ги просто и ми аз като аматьор, като човек отстрани, който гледа и викам, мамо стара, ми се губи чара да гледаме най-съща атака по фланга, примерно такова. Дайте нещо по-интересно, за хората, не да знам. Андонка, всичко стана обременено, лимитирано. Самите футболисти ти вече ги ограничаваш да използват самите свои качества. Ако ти си имаш таланта си, да кажем, на това, което ти можеш да правиш, ти не можеш да го правиш вече. Ти трябва да се съобразяваш, да кажем, с тактиката, с футболистите, с насоките, които дава треньора и си лимитиран. Аз, примерно, като футболист, аз бях и обичах тогава по мое време да гледам таланта, обичах да гледам това, което ти имаш, да се нагърбиш. Треньора не те ли насърчаваше, примерно, давай му на Сашко, измислям си, дай му на Сашко, нали, да му ползваме скоростта, примерно, или дай му на той бахти техниката. Виж, по наше време имаше футболисти, който знаеш, примерно, даваш му топката, той е по-добър да ти даде, да кажем, дълбочина пас. Дълъг пас. Другия, който да кажеш дриблира, този да му използвам празната дълбочина. Другия, дай му една крак, защото е по-добър да дриблира. Няма тази скорост, но пък с топката е по-добър. Един нападател играе по-добре с гръб към вратата, другия. Тези неща се изгубиха, разбираш? Аз затова ти казвам, уж напредваме, нали, във всяко едно отношение, пък им чувство, че в това назадваме. И другото, което според мен е, нали, аз мисля, че малко тук Пеп Гвардиола с неговото... Аз точно него визирах преди малко за всичките тактики. Неговата тактика и виждане за футбола и за играта. До някъде е гениален треньор. Няма спор. Доказал се. Но всеки един иска да почва да копира и да бъде Гвардиола с това тики-така. Малко повече ми идва да знаеш. В смисъл, да кажем, аз не мога да играя тики-така при положение, че нямам футболистите за тики-така. Абсолютно, да. Но всеки един се опитва да го прави. Да, окей, аз съм за да се играе футбол. Аз съм за да се опитваш да играеш футбол от, да кажем, от вратаря, от вече да изнасяш топката през защитата, през втора, третина, трета, нали, да стигнеш догоре до това. Това са супер хубави неща. Въпросът е, аз като треньор
Мога ли да го направя? Имаш ли единиците? Имам ли единиците? Да. Имам ли времето? Имам ли възможността да ми дадете клуба това нещо да го направя? Защото един треньор Точно се имам ли базира. времето? 4 мача и един треньор изгаря. И то вече навсякъде. И другото, Дори което не е, е само- тези футболисти, ако аз трябва да използвам качествата на футболисти, които имам. Аз не мога да накарам тебе да правиш нещо, което ти не си добър в това. Да. И не го можеш. Аз напротив, трябва да използвам твоите силни качества. Аз да съм 1,60 м и да ми я центрираш. Как да отигра с глава? Абсолютно. Примерно. Не, трябва да намериш, като треньор, ти трябва да си наистина психолог, да анализираш своите футболисти и да знаеш всеки един от тях къде им е силата и какво могат да извлечеш дадат максимум и да от извлечеш тях, да. максимум от тях. Това е. Да, и другото, което е... Но наистина, пак свеждаме до това, че стана много бизнес и очакванията от хората горе ми не могат да ти дадат това време. Не. А ако го дадат, ще е за сметка на това, измислям си, дори да изпаднеш или да се представи отбора не толкова добре 1-2 години, но след това може да тръгнеш много нагоре. Абсолютно. Но няма кой да те изчака в такова време. Виж, Там са и спонсори, рекламни права. всеки един, мисля, че футбол вече не е толкова, как да кажа, вече стана, нали, това, което аз гледам е да се... Всеки гледа да печели колко се може повече. Нали, това, което искат, нали, как да кажеш, спонсори, президенти, нали, искат да има победи. Нали, говорите вече на голямо... Искат пара, да си го Да. кажем така. Искат си, Толкова материално стана всичко, че всичко искат, как да кажеш, и пари, искат бизнес, искат средства, искат... комерциално стана всичко. много комерциално. Много. Да. Но това е. За съжаление, не може да избягаме това нещо. Света върви напред с новата технология И ние трябва с него да... и ние трябва да вървим напред с него. Трябва да се образяваме, трябва да, както ти каза, да сме хамелеони, да лавираме. А смяташ ли, че тия по-малките отбори, които ще участват сега в световното първенство, са обременени от всичките тия неща, които сега говорим? Или те ще са по-като, не знам, ще покажат едно лице, което е по... Не, аз мисля, че виж, всеки един отбор, който отива на световно, отива с надеждата, че може да постигне да направи нещо. Дали ще е първа победа, дали ще вкара гол. Едно време как бяха Саудитска Арабия, 94-та. Саудитска Арабия се радваха, че отбелязват Че отбелязват гол. Разбираш ли? Това и ние трябва да го направим, ако се консираме за Така че всеки един отбор отива с нагласа и с целта. Другия отбор казва, не, аз знам капацитета, не знам възможности, колко се може по-малко да падна. Да. Нали, ако си тръгне с по-малко гол, е толкова по-добре. Но всеки един отбор отива с нагласа, че може да вземе нещо. Но виж, вече съвременният футбол, искам да ти кажа на Донка, ще има много големи изненади на това световно първенство, които най-малко сме очаквали от тези отбори. И аз така си мисля. И другото, което е вече всичко е много, как да кажа, изравнено по сили. Всичко е много изравнено. Смяташ ли? Ами аз мисля, че вече в смисъл Всичко като подготовка ли е? Ами, и не само, като цяло. Сега, ако играят да кажем... Много силни единици. Сега Франция, примерно. Не, ако играят Франция срещу Курасао, ясно е, че там... Да. ясно е, че няма какво да стане. Да, разбираш? там, нали, Да, защитника до вчера е преподавал математика. абсолютно. Няма как да... Нещо, тук се голямо. Но пак ти казвам, в отбори, които са, да кажем, средно ниво, или отбори, които са от тази черга на по-долни, Мога да се противопоставя Може да срещу всеки. абсолютно. Да, и аз така си мисля. Аз мисля, че ще има големи изненади. Те първо ще предстои да видим какво Ти казваш Португалия, нали така? Аз казвам Португалия, да. Заради Кристиано, Ти ме защото... изпревари, Да. аз И ти ли също си? щях. Окей, да, не, със не. сигурност. Окей, Със да, сигурност, казваме го тук. Казваме го тук, защото това Португалия. е човек, който аз мисля, че с постоянството, което показва и дава пример за моето поколение. Сега някой може да го харесва, друг не може да го харесва, но това е човек, който не се заслужава да спечели световното първенство. Липсва му и мисля, че за края на кариера това ще му е един голям Да, а и не подарък. само така, не само, нали, да. пристрастие, че нали, си харесваме Роналдо. Аз смятам Португалия, че наистина има капацитета И потенциал. Аз съм на това мнение, да. Така че успех пожелаваме на португалците Абсолютно. и на нашия национален отбор най-вече. Абсолютно, аз искам да пожелая Боже, да. на нашия национален отбор да вярва, да бъдат уверени, сигурни, да се развиват естествено, всеки изминал ден и когато дойдат да облекат националната фанелка, да не се страхуват от нищо. Това напрежение да го превърнат в настроение, в удоволствие, в любов към футбол и това, че си облякал националната фанелка. И постоянно да работят. И да Това бъдат е. постоянно, както каза и Андон, Наистина, да бъдат постоянно да работят, да се трудят, да бъдат постоянни и като дойдат в България да забравят за всякакви такива критики, да бъдат едно семейство, да бъдат едини, задружни и така да направят тези момчета, че наистина да зарадват цяла България, защото България има нужда от един такъв импулс Със сигурност, в нашата Поне държава. В спорта. Поне в спорта. Поне в спорта. Също така, пак да кажа за тази феноменална моторола, която е брандирана с логото на
на FIFA 2026 година световното първенство, може да спечелите всяка една седмица. Motorola раздават такива телефони, феноменални. Следвайте техните социални мрежи. А най-голямата награда е, че може да спечелите билети именно за световното първенство. Следвайте социалните мрежи, записвайте се, защото вие може да сте едни от избраните, които хем да държат телефона, снимайки откриването на живо. Успех на всички. Последно нещо да кажа във връзка с това постоянство, това, че не трябва наистина да се спираме и да се отпускаме. Бачорски или кой беше, наскоро ми излезна така в социалните мрежи, беше казал нещо от сорта на момента, в който се отпуснеш и си кажеш, ей, браво. Измислям си, примерно утре печелим някакъв мач български национален отбор, вау, отпускаш се, браво. Никога не трябва да се отпуснеш и си кажеш браво. Винаги трябва да работиш в момента, в който си кажеш, ей, успях, ей, бан, учих се нещата, майка му. Веднага някак си Господ, света някак си ти дава ти урока да си го научиш отново, че не трябва да спираш, да се развиваш, не трябва за миг да спираш. Това Абсолютно. Ами, успех на всички, бъдете живи и здрави и се записвайте за телефон. Ще участваш ли? Еми, ще запиша аз искам да пътувам. Запиши се и ти. Ако нещо ще го дам за матч, нали ще ходиш да... Ама не, трябва да го спечелиме, да видим. Дай Боже. Добре, виж, ако не го спечелиш, аз ли дам моя. Добре. Айде.